Папа, аз съм Петя Кузева и откъм вече професионалния спорта към аматьорския, усмивките и така в вечерниче студеното време и малко слънчев лъч. Ще има предизвикателство за вас, а предизвикателството го отправя Влади. Здравей, Влади. Владислав Радославов вече в студиото, част от екипа на телевизия АФ отскоро. Но знаете, когато има какво да се покаже, когато някой има желание, когато има интуиция да прави интересни и хубави неща, когато има и таланта най-вече да го прави, не сме скрили никой зад камерата, където иначе работи Влади. Здравей! Здравейте! От чисто и техническата част, с която може да справи във всяка една телевизия и зад пулт, пред пулт, зад камера, ето го и пред камера. Разкажи ни повече. Какво означава предизвикай Влади? Ще изпишем сега и твоите контакти във Фейсбук и в Инстаграм. Като цяло, рубриката е много интересна от гледна точка на това, че е по-скоро забавна. Получавам на страницата във Фейсбук и на страницата в Инстаграм съобщения от най-различни хора и приятели, и познати, и непознати, които ми изпращат клипове на известни личности, как правят най-различни номера, дали ще са спортни, пеят, танцуват. И идеята се зароди много интересно, защото бяхме се събрали по голяма компания и един приятел показваше най-различни клипчета, как даден футболист е направил нещо, или е танцувал някой, или е изпял нещо. И аз на всичките казах, и аз това го мога, и това го мога, и това ще го направя, искате ли още сега. И едно приятел ще ми каза, ай, направи го това и ми го покажи сега, какво само и това го можеш, и онова го можеш. И аз викам, няма проблем. И така се зароди тази идея като цяло да направя няколко предизвикателства. Предизвикаха ме отначало приятели, след което започнах да го пускам по социалните мрежи. Горе-долу от 2 месеца може. Ето изписваме твоите адреси в социалните мрежи. И там може да получавам, започнах да получавам доста. Например, ето, ще го пусна видеото след броени минутки. Да, за какво става въпрос? Например, аз мисля, че бях попаднала на един номер, с който Димитър Барбатов карва топката в багажника на собственото си кола. Ти го беше направил също. Да, да. Това беше първото предизвикателство, което получих. Точно това момче, което си говорихме и имаше спор дали ще се получи нещо или няма да се получи, и го направих. Това сега. Обаче, Владислав Радославов, освен всичко друго, е бил и професионален футболист. Да, играх, стигнах до юноши, професионален не станах, защото трябваше да спра с футбола, поради здравословни проблеми, които не ми позволяват да се натоварвам активно, но мога да играя любителски. Тази снимка, това не е ли Балканското първенство за журналисти? Тази снимка е Балканското за журналисти, да. Повечето и са твои познати. То беше преди, може би около 2 седмици и половина, в Македония се проведе. Станахме четвърти, като смело може да кажа, че ние бяхме най-добри отбор, но просто на Дуспи паднахме и на матча, и на полуфинала от Молдова, и на матча за трето и четвърто. Колеги ми казаха, че Владислав Радославов, представител на телевизия Алфа, се е върнал и с медал за най-добър нападател или голмайстор. Да, награда беше златна топка. Под формата на златна топка. Най-добър страйкър, пише на македонски, голмайстор на първенството станах. Какво е твоето послание към хората? Може би, но времето не притиска специално в днешното издание на Неделник, така че, може би, всъщност, да, ще видим видеото след малко, ще имаме и други гости. Какво ще кажеш на хората? Какво да ти пращат? Към какво да ти предизвикват? Ми, нямам нищо против да ми пращат каквото и да било, само ме е страх от много високо и да не ми пращат скоци с бънджи или с парашют. И нищо опасно, на което не трябва да учим най-вече и малките деца, защото абсолютно сме виждали какво беше онази песен на един рап певец, да не го споменавам тук, на който на маса хора буквално се случиха много-много инциденти по улицата. С един танц, който излизаш от колата, нали така беше. Имаше и глоби, след което правиха глоби. Пратиха ми такова предизвикателство, направих го с риск да ме глобят и мен. Не правете деца това вкъщи, но всичко друго, понеже имах възможността да видя клипа преди малко. Наистина е интересно. По-добре е да се занимават и подрастващите, най-малкото с някакви неща, да поставят и предизвикателства пред себе си, свързани с спорта, ако щете, с забавление, вместо да се занимават с глупости, както бих казали мама и татко, с това да се взират по цял ден в телефона си, излезте навън и поставете така малка задачка пред себе си до следващата. Какво ще искаш да знаем за теб, какво искат да знаят за Влади, който до сега познавах само от социалните мрежи. И общо взето това е всичко. Обичам си работа като оператор. Футбол е моят живот като цяло. Хобитата са ми да играя в футбол. А работата ми е като хоби. И няма нищо по-хубаво от това да се забавляваш с това, което правиш.
Затова започнах да правя предизвикателствата и се надявам на хората наистина да им хареса и да им допадне и да получавам все повече предизвикателства. Влади работи в телевизия Алфа, затова не смея така, защото най-вече работата му е и навън на терен. Може да го видите и на протести, по спортни събития, и в работата му почти в половината седмица и в Народното събрание. Но задължително ще дойде пак скоро тук в неделник, за да видим отзивите от това, което в момента ще ви покажем. Поставяте му задачи и вие. Благодаря ти много. Сега вижте за какво е да реч и пишете. Поставяте вие предизвикателства, Влади ще ги изпълнява. Здравейте, драги зрители! Вие сте с първото издание на рубриката Предизвикай Влади. В нея вие ще може да ми изпращате любопитни спортни предизвикателства, а аз, Владислав Радославов, ще се опитам да ги изпълня. След което вие ще прецените дали съм се справил добре и ще може да ме оцените. Изпращате вашите предизвикателства на изписаните на екрана социални мрежи. Първото предизвикателство за тази седмица получих от Иво Бързаков с изпълнение на Роберто Фирмино. Продължаваме напред със следващата задача, която получих от Кристиан Петков. Продължаваме напред с третото предизвикателство, което получих от Владимир Здравков. Продължаваме със следващата задача от Тони Християнов. 3-2. So if you don't beat that, you've lost the title. I mean, look at this. Okay, okay, here we go. Here we go. This same is technique as you. The world champion. Joshua, wait for me. В последното си видео за тази седмица направих две предизвикателства в едно. Те бяха изпратени от Васил Петков и Андрей Галбинов.
Това беше всичко от рубриката Предизвикай Влади за тази седмица. Очаквам вашите предизвикателства на Facebook страницата, изписана на екрана. До нови срещи!